Здравейте на всички! Казвам се Христо Милетов и съм част от ръководните кадри в баскетболен клуб Showtime Варна. Също така съм и учител във Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски вече 8 години. Преподавам основно физическо възпитание и спорт, но имам и възможността да преподавам икономика и всички предмети, които са в тази сфера. Днес ще говорим малко повече за това как физическата активност подобрява концентрацията и успехът на учениците в училище. Преди всичко нека да кажем, че спортът изгражда дисциплина. Дисциплина, която е нужна във всяка една сфера на живота, за да можем да бъдем успешни. Независимо дали ще е спорт, дали ще е училище, дали ще е работа, ако нямаме тази дисциплина, дали ще е спортната, дали ще е трудовата, няма как ние да постигнем едни високи нива на успех. Не случайно най-големите спортисти, дали ще бъде Кристиано Роналдо, дали ще бъде Коби Брайант, Майкъл Джордан, Майк Тайсън, без значение спортът, всички от тях са на мнение, че дисциплината ги е довела до това ниво на величие. Защото има много велики, много талантливи спортисти, които в своя път са се изгубили и не са успели да развият напълно своя потенциал, именно заради липсата на дисциплина. Така че дисциплината, която ни учи спорта, за това да спазваме правила, за това да идваме редовно на тренировка, и да слушаме треньорът, да изпълняваме упражнения, които не винаги ни харесват, пренесена в класната стая със сигурност помага за нашия успех. Да идваме на време на училище, да идваме облечени в униформи там, където са въведени, да учим дори тогава, когато ни се учи. Желанието за победа е друго важно качество, което развива спортът във всички практикуващи. Това желание за победа, когато влезе в класната стая, то дърпа учениците напред, ако мога така да се изразя. Дърпа ги да покажат най-доброто от себе си и да бъдат първи в класа, въпреки че това чувство вече го няма, поне това забелязвам аз, или се вижда на много малко места. Ученици трябва да искат да бъдат първенци, трябва да искат да бъдат най-добрите в академичната част от образованието. Друга важна линия в гоненето на успеха в училище, това са отношенията между учител и ученик. Когато учебният процес е едностранен, а не е двустранен процес, нещата не се получават по най-добрият начин. Трябва и ученикът, и учителят да се стараят и да гонят една обща цел. Също както в един отбор, треньор и състезател преследват победата и успеха.